Майя Манолова, омбудсман на Република България, за хората, за проблемите на хората и как да отстояват техните права. Доста трудна битка, но все пак мисията вече е стартирала. Майя Манолова, с какво ще се бори, с какво ще помага на хората? Моята мисия като омбудсман е да помагам на хората, да ги защитавам от силните на властта, от бездушната администрация. И още за първия месец и половина, от както съм стъпила в длъжност омбудсман, се очертаха основните приоритети на моята дейност. На първо място, мой приоритет ще бъдат социално изключените. Хората, които са застрашени от това да загубят всякаква перспектива, всякаква надежда, всякакъв смисъл на своя живот, предвид, че са безработни, социално слаби, че са хора с увреждания, че са забравени, отритнати от държавата и от институциите. Така че това ще бъде моята голяма тема, застрашените от социално изключване. Наскоро излезе една статистика на авторитетна организация, според която 9% от българите гладуват. Буквално. Не се дохранват, няма достатъчно средства да си купят храна, което наистина е стресиращо предвид, че се водим за европейска държава, че е написана в Конституцията, че сме социална държава. Формално омбудсманът не е органът, който може да вземе решение да бъдат повишени социалните помощи, да бъдат повишени и детските надбавки, да бъде повишено майчинството, да се дават в по-голям размер енергийни помощи и на повече хора, за да не мръзнат, да се подпомагат с храна семействата, които гладуват. На практика аз не мога да взема такова решение, но мога да накарам институциите да разгледат тези проблеми, да си променят нормативните актове и в крайна сметка тази помощ, която държавата дължи на своите граждани, на тези, които са без работа, на тези, които са без отопление, на тези, които гладуват, на майките, на българските деца, на хората с увреждания, това да се случи. Така че това ще бъде един от моите приоритети, като фокусирам и цялото обществено внимание върху тези теми. Във ваше лице, хората, които имат проблеми, имат един приятел, но това нещо е и голяма отговорност. Готова ли сте да се включите заедно с тях в тази битка? Аз съм доказала с биографията си на политик и на парламентарист, че не ме е страх да влизам в трудни битки. Така че втория приоритет през следващата година ще бъде с един много силен противник. Това са монополните дружества. Безобразията на Топлофикация, на енергоразпределителните дружества, на ВИК операторите, на Софийска вода, на мобилните оператори, на банките, на частните съдебни изпълнители ще бъдат обект на моята критика. Няма да оставя на мира Топлофикация, докато не се откаже, например, от порочната си практика, от всеки свой длъжник да събира плюс 650 лева във вид на юрисконсултски възнаграждения. Направила съм една справка, че Топлофикация за миналата година е завела 15 000 дела, по които под формата на юрисконсултско възнаграждение прибира от всеки свой абонат по 300 лева, минимум 300 лева в съдебната фаза и след това по 350 лева на фазата съдебно изпълнение. Тоест неоснователно от тези 15 000 дела Топлофикация се е обогатила на гърба на бедните столичани с 9 милиона и половина лева. Това безобразие трябва да се прекрати и една от първите прояви, които подготвям за следващата година е една публична проява, кръгла маса, дискусия или във формат с Топлофикация, КЕВАР и енергийния министър. Очаквам да получа от тях ясен знак, че тези порочни практики ще бъдат прекратени. Аз разбирам, че дружеството е в трудна ситуация, че има задължения към Булгаргаз, към различни доставчици, но бедните българи да плащат задълженията на това столично дружество, мисля, че това е безобразие и ще настоявам тази практика да се спре. Към мен се обръщат хора. Вече имам десетки жалби. Има някакво задължение от 1,90.
от 3 лева, от 7 лева, от 10 лева, което е някъде във времето. Той си плаща след това нормално на топлофикация, но тя се сеща в един момент, че някъде във времето виси това задължение от 10 лева и към него добавя още 650 лева. Не, това е юрисконсултско възнаграждение. Това е една възможност, която дава закона на тези дружества да поискат заплащане на техния юрисконсулт за това, че се занимава с тази процедура. Повярвайте ми, там става дума за една стандартна бланка, в която просто се сменят имената на съответния длъжник и се описва периода, за който има това задължение. Тази услуга няма как бедния българин да плати 300 лева на топлофикация веднъж и след това 350 лева в частен съдебен изпълнител, който му събира тези 5 лева. Отделно частният съдебен изпълнител си начислява около 200 лева във вид на такса за образуване, на пропорционална такса, на налагане на запори и от 5 лева в един момент ти плащаш 1000. И ако си на минимална пенсия, минимална работна заплата, пък даже и да взимаш 1000 лева, трябва ли да ги дадеш на топлофикация при положение, че не ги дължиш за топлинна енергия? Между другото, това, което казвате, е доста стряскащо, че 9,5 милиона са облагодетелствали топлофикация на гърба на гърба. Сметката е проста. Това са 15 000 дела, заведени срещу клиенти на топлофикация. В съдебната фаза те си пишат, и аз съм го проверила, задължително 300 лева юрисконсултско възнаграждение. А отделно от съдебните такси, в фазата съдебен изпълнител те си пишат 350 лева. При всеки съдебен изпълнител, за всеки дълг, независимо от неговия размер. Минимум 350 лева, минимум 300 лева. Това са 650 лева. 15 000 дела по 650 лева са 9 милиона и 700 000 лева. Ако приемем, че част от делата не са отишли при съдебен изпълнител, тогава сумата ще е по-малка. Но със сигурност 15 000 дела по 300 лева, това са 4 милиона и половина. Сега преценявате, че това е атака и към Столична община. Ами, едно от обясненията на топлофикация е, че те са общинско дружество и ще трябва санкция от Столичния общински съвет да се откажат от тези хонорари, които събират по 300 лева и по 350 лева. Така че аз съм в комуникация и с Столична община, и с Столичния кмет, и с ръководството на топлофикация. И трябва да кажа, че от тяхна страна до този момент срещам разбиране, че тези практики трябва да бъдат променени. И госпожа Фандукова, и ръководството на топлофикация си дават сметка, че няма как едно дружество да е успешно, ако има проблем с неговите клиенти. Така че разчитам, че ние ще променим тези практики, макар те да донесат така отнемане на неоснователното обогатяване и приходите на топлофикация от столичани. Но ако няма разбиране и ако те не се съгласят доброволно да се откажат от тези такси, които събират от хората, съм готова да стигна и по-далече. Ще ангажирам правителството, енергийния министър, КЕВР. След това, ако не става и с тях, ще подам една жалба до Конституционния съд за несправедливостта на събиране на тези такси. След това ще предложа промяна в закона. Изобщо ще използвам целия набор от средства, които ми дава закона, да се преборя с това. Както е модерно да се казва, обещавате да се борите за справедливост. Освен това, имам твърдото намерение да постигна резултат. Не просто да започне една битка и да обяснявам всеки месец как аз искам, обаче не се случва. Просто ще го реша този проблем. Както, например, се чувствам предизвикана и от монополните дружества, които използват колекторски фирми да им събират задълженията от български граждани. Аз мисля, че това са схеми, които дават възможност на едни фирми да се обогатяват на гърба на бедния българин с участието на дружествата, които предоставят обществени услуги. Какво означава един ВИК оператор или Софийска вода да заплашва свои клиенти, че ако не се издължат, ще ги дадат на събирача на дългове? Ами, той събирача на дългове просто ще начисли допълнителни разноски, а няма да
подобри по някакъв начин събираемостта на самото дружество, защото с законовия инструментариум разполага и самата Софийска вода. Първо мисля да приключа с Топлофикация, т.е. срещам разбиране в ръководството на дружеството, изяснили сме проблемите, чакам ги и те да направят своите анализи, да седнем и да кажем на столичани, спираме с тази и тази практика, правилата са такива, което не означава, разбира се, столичани да не си плащат сметките за парно. Но да си плащат сметките за парно, а не всякакви такси и разноски, които не дължат за топлоенергия. А след това ще се захвана с тези колекторски фирми. Не може Софийска вода, която, давам друг пример, имаше проблем с клиентската информационна система, тъй като въвеждат нова електронна система, в сметките на гражданите, в техните фактури имаше много грешки. И те са писали, тук имам десетки жалби срещу Софийска вода. Гражданка, на която е сгрешена фактурата и е начислена сума в пъти по-висока от съответната, иска извънреден отчет, т.е. да дойдат да изсекат водомерите. В този извънреден отчет се установява, че в фактурата има грешка и че тя не дължи тази сума. Но Софийска вода и праща честитка, в която и казва, моля ви, платете си там целия размер, който тя е доказала, че не дължи, и писмото завършва. В случай, че не се издължите, ще дадем събирането на този дълг на колекторска фирма. Ами, Софийска вода трябва да работи за своите граждани. Когато е допуснала грешка да се извини, или поне да коригира фактурите, а не да ги дава на събирачи на дългове, които всички знаем, че са абсолютно безкомпромисни по отношение на българските граждани. Това, което ме притеснява, е практиката на мобилните оператори също да дават свои минимални задължения за събиране на колекторски фирми, което отново товари съответния клиент. Аз мисля, че е много по-нормално да го информираш с СМС, както между другото настоявам да направи Софийската топлофикация. Вместо да завеждаш дело на човек за 5 лева, по-добре го направи така, че да го информираш, ако разбира се имаш чисти намерения да си получиш тези 5 лева, което може да направиш с СМС, с предупреждение, да му спреш телефона, да направиш нещо друго. Но не да го караш в петорен размер да си плаща задължението. Освен това, там имам доста оплаквания, но още не сме, аз лично не съм ги проверила, за това, че продавайки ти една услуга, мобилният оператор ти, образно казано, набутва и друга услуга на при условия, с които ти не си съгласен. Например, в Сливен при мен дойде гражданин, който ми обясни, че току-що идва от един мобилен оператор, че е имал дълга сага с него и че практиката продължава. Те ти продават карта за телефонни разговори и с нея мобилен интернет. Но този мобилен интернет е на много висока цена. И като ти се апдейтне там съответно Фейсбука или нещо друго, ти се начисляват такива мобилни услуги или тези всичките игри, които се предлагат, да, и прочее. И в крайна сметка ти се набутваш с една сума, която реално не желаеш да потребяваш тази услуга по този начин. Отговора на този мобилен оператор е бил: по този начин, вие не искате интернет, обаче ние ви го продаваме като съпътстваща услуга, ние разпространяваме интернет сред българските граждани и водим едва ли не кампания да има повече ползватели на интернет изобщо. Така като ви слушам. Което според мен е, нали, меко казано, нахално. Да караш някого да ползва една услуга, която той не иска, пък даже и с подобни благородни намерения. Както ви слушам, имате повече работа, отколкото бяхте в политиката като народен представител, заместник-председател на парламента и така нататък. Така се оказа. Сега работя по 12 часа на ден и основно работата ми е изнесена извън този кабинет. Всъщност то си и личи, че тук те първа ще трябва да заприлича на кабинет на омбудсмана или изобщо на човек, който стои тук. Защо ви трябваше това обществено зло, госпожо Манолова? Ами, всъщност, 10-те години, в които бях парламентарист и политик,
Водещата сила, която ме караше, въпреки всички падания и ставания, загуби и победи, да продължавам напред, беше разбирането за мисия, за кауза, за това, че защитавам българските граждани, защитавам бедните български граждани, защитавам онеправданите, тези, които имат нужда от подкрепа. Но много често, сега го виждам много ясно, като следя парламента, е, че когато говори един политик от парламентарната трибуна, разбирате, когато и аз съм говорила, колкото и права да съм била, тъй като защитавам каузата от партийни позиции, винаги у хората остава разбирането, ами, нали, тя си говори така, защото защитава нейните си избиратели или нейната си партия или конкретен партиен интерес. Добре, работата в парламента по някакъв начин не ви липсва. Там е друг ентусиазъм. Тук обаче постоянно ви чакат хора, постоянно с проблемите си. Опашка има пред кабинета ви, видяхме и долу. Аз вече не работя в парламента, но работя с парламента. Както обещах, внесох предложения за промени по някои важни закони, включително по бюджета на Здравната каса. Даже част от моите предложения бяха взети предвид, да бъдат върнати Лекарския и Заболекарския съюз в договорния процес. Даже сега, като се обсъждаше бюджета, първо ми звъниха депутати да кажа, добре, сега как ще гледаме Здравната каса, бюджета, нали, без тебе, нали, шегувайки се. А след това, в деня, в който се приемаше бюджета, ми се обадиха депутати от управляващото мнозинство, смеейки се, да кажат, липсва ни. Страшно ни липсва това, че те няма да излезеш на трибуната, да измислиш нещо атрактивно, да стане някаква закачка и в същото време този ентусиазъм, с който, нали, ни громиш предложенията. Така че на мен също в някаква степен ми липсват колегите. Мисля, че бях добра в това да пиша добри закони, да ги прокарвам през парламентарните комисии, да ги представям пред медиите, да ги обяснявам на хората. Но по-скоро цялата енергия, която хвърлях в тази работа, нямаше достатъчен ефект. Имало е много прекрасни дебати от парламента, много добри закони, които не са приети, от които нищо не последва. Тук, даже и да помогна на един конкретен човек от десетината, които са потърсили моята помощ, днес се чувствам пълноценна, се чувствам доволна, че съм подкрепила някого, че съм отдала надежда, че съм сложила на място администрацията или някой самозабравил се кмет или друг управник. Като казахте закони, много сте чувствителна, виждам го така и в общественото пространство, когато се критикува изборният кодекс, който вие направихте заедно с граждани. Ами, нека направят по-добър. Аз мисля, че този изборен кодекс отрази очакванията на гражданите. За първи път имаше преференциално гласуване, хората пренаредиха листите, което разгневява жестоко политическите партии, техните ръководства. Аз съм сигурна, че под предлога има проблеми в изборния кодекс, те няма да променят нищо друго, но ще премахнат преференцията или ще я направят неработеща, което ще бъде страшно жалко. И очаквам гражданите да реагират, да защитят това свое право, те да диктуват какви ще бъдат органите парламент, Европарламент, български депутати, общински съвети. Но че тези избори бяха безобразни, факте, към мен имам десетки жалби за това, че комисиите са преправяли протоколи, че не са броили правилно, че ги няма гласовете преференциалните за партии, ги няма. И е факт, не може в една секция някой от основните политически партии, която винаги имала резултат, да има нула глас. Сега следя процеса на обжалване на изборните дела, на резултатите от изборите. За първи път има толкова много жалби и за първи път има толкова много касирани избори още на първата фаза. Подготвила съм и през следващите дни ще внеса едно искане до Върховния административен съд за уеднаквяване на практиката. Защото сега, след несправедливостта на изборите, когато не са им отчетени правилно гласовете, хората се сблъскват с друга несправедливост от съдебната система за това, че някъде се броят бюлетини, някъде не се броят. При едни и същи условия. Според мен е нормално, ако един протокол изборен има зачерквания, поправки, има подписано особено мнение, неща, които дават основания да има съмнения за отразения резултат, трябва да се брои.
Няма нищо страшно в това да се преброи и ако има ощетени партии, ако има ощетени кандидати, изборите да бъдат касирани, защото не е нормално българите за пореден път да се убеждават в максимата. Не е важно как гласуваш, важно е как се брои. Заслужава ли си тази жертва да коствате личното си пространство за сметка на професионалната кариера? Имах трудна година, не казвам лоша, трудна година, в която Господ ми даде знак, че трябва нещо да променя. Аз разчетох този знак, че трябва да променя това, с което се занимавам. Спрях да се занимавам с политика и се посветих на хората. Но мисля, че втората част от знака, като че ли не я разчетох или просто много бързо я забравих, а именно, че човек трябва да е благодарен и да е посветен на най-близките си хора. Защото когато имах проблем, дъщеря ми заряза всичко, с което се занимаваше, заряза работата си да бъде до мен, имах опората на човека до мен, на приятелите ми и без тях нямаше да се справя. Така че на всички тези хора искам да им пожелая да са живи, здрави, да им се случват само хубави неща, на всичките ми близки, на всичките ми приятели. Страшно много са ми важни. Много съм им благодарна и това, което ще променя през следващата година е да им отделям повече време. Хората казват, че с работа може да победиш проблемите си. Мисля, че вие го доказвате с това, което правите. Да, според мен човек, ако има проблеми, независимо дали са лични или здравословни, ако се отдаде на проблема, наистина може да задълбочи нещата. Моята рецепта е, че каквото и да ти се случва, каквито и проблеми да имаш, не спирай да работиш и да се занимаваш с важните неща. Но за да това да има резултат, трябва да си обичаш работата. Това, което ме води, освен желанието да помагам за хората, никой от тези, които ме подкрепиха за омбудсман, да не съжалява за това, че го е направил. Видя се и на 50 години Мая Манолова, че хората ви уважават от всички парламентарни групи. Това като за Коледа не беше добро напомняне. Е, все пак живота продължава. Колкото повече устряваме, толкова по-красиви ставаме. Да, мисля, че се вижда, да. Последно искам да ви попитам, понеже е една съвместна инициатива. Става въпрос за един проблем в Кюстендил. Знам, че Кюстендил ви е на сърцето. За Чифте Баня, в крайна сметка, граждани на Мая Манолова ще се обърне ли към омбудсмана Мая Манолова да бъде решен този проблем, защото това е важен символ за града и за развитието на балнеологията в Кюстендил. Да, там в предишното си качество, предишното си битие се противопоставих категорично срещу продажбата на Чифте Баня, като и тогава аргументите ми бяха за това, че се нарушават принципите на добро управление от страна на община Кюстендил. Просто нямаше обществена дискусия, не се чуха мнения, не стана ясно какви са намеренията, на кого ще се продава, ще се поставят ли някакви условия, какво ще се случи. Така че аз чисто политическия момент от тази акция, която, впрочем, не беше политическа, няма как да не го изключа в сегашната си работа. Аз съм поела ангажимента да бъда политически безпристрастна и го правя всеки ден. Но така или иначе, гражданите, включително гражданите на Кюстендил, имат право да знаят защо се предприема всяко едно важно за общността действие. Това е баня, която е построена преди повече от век. Много се надявам нови общински съвет като взема важни решения, които са свързани с бъдещето на града, не само в Кюстендил, всички общински съвети в страната, да слушат хората, да чуват хората. И в този контекст е и моята национална кампания за избор на местни омбудсмани. Във всеки един от общинските центрове, в които съм била, а за месец и половина аз бях поне на 15 места и в Сливен, и в Габрово, и в Търговище, и в Велико Търново, и в Видин, и в Бургас, и в Пазарджик, и в Пловдив, и още къде ли не, се срещнах или с общинските съвети, те ме поканиха на свои сесии, във всички случаи с кметовете, и получих тяхното обещание, че ще направят всичко възможно да бъде избран в съответния град омбудсман. Местен обществен посредник. Аз им обяснявам, че няма нищо страшно. Напротив, това е една възможност кмета да е информиран за това гражданите срещу какво роптаят най-много,
кое ги тревожи, от какво са недоволни, къде не работи тяхната администрация, какви са пропуските. И много се надявам, че новоизбраните кметове ще имат самочувствието на истински управници да подпомогнат избора на омбудсман, без да се страхуват от това, че, да кажем, той може да ги засенчи или по някакъв начин да атакува тяхната дейност. Добре, аз ви благодаря за това пространно интервю и понеже сме телевизията на народа, канал 3, много мисля, ще се обърнете към хората, защото сигурен съм, че те във ваше лице припознават един приятел, който ще решава техните проблеми и ще отстоява техните граждански права. Желая ви прекрасна 2016 година. Надежда, самочувствие, смелост и повече кураж. Там, където не ви стига, аз съм насреща националния омбудсман. Би продължава и през 2016 година. Добре, благодаря ви за това интервю. Майя Манолова от кабинета на омбудсмана. Тук наистина има воля за решаване на проблемите.